махнете тракторите оттам. Да, вие са с трактори. Съжаление, нашата трактор няма да може да дойде. Но за щастие, трябва да чакайте малко. Да. Не, помните да Янка, това тряска ли от Америка при тъвта? Да, моля, какво? Да, а сега баба Гунка... Чакайте малко. А сега баба Гунка ще ни я замести. И сега, баба Гунка, тя ще е нашата водеща днес. Заповядайте! Мама, селски мечта, ковайте. Какво трябва да правя? Седете, бабо, седете. Ало, плесен, да. Дъжите за него, да не ходим сам. Добре, хайде. Удобно? Сега какво? Между другото, да имате и чувачки забрах мачи. Заповядайте, да. Прозрението ми дойде, но пак не да размазвам. Чайч малко. Какво трябва да стане? Чайч малко. Чай малко, тук кишнеш, ма не гучите. Много малки учи, сам да себе. Къде ти остърса без? Пети. Моите са 20, ще виждам. Нека да слепи на 4. Да, стига, смасило. Импровизация скана. Първият гост да влезе, моля. Кой беше там на Пикретли? Как ти да влизаш? Какво каза? Аз съм юсти хладачена. Премлъкни да ми брушлееш, говори на английски, на български. Как де? Селски ми говори, айдече. Шишанта. Няма стане тази дялна, дето разбраш чуждезики. Да, същата си. Какво наричи бе, баба? Добре, че баба. Да, не знам. Ти кой бе? Върху средата, преди ми показа тая паска, че сканични. Аз ще ми магазин не купил, а как ще? Аз се надявам, че не знам. Дай, чувак, стоп! Продължайте, момче. Давайте. Аз бабо. Я мътвай. Аз не такова. Добре. Сега как и това продължавай да разследиш? I was asking and you watched me in Bulgaria? Was it? I was Свърши. Да, какво каза? Сега, запитай я какво видиш нашето селско градчечка, тая просто държавица. Ага. И други всеки. Юморно, а що? Аха, не знаю. Какво каза? Хареса бити. Без конкуренции, да ти бити. Да, не съм ами че нищо. Се супер. Къде кажете? Кажи ти, че... Питайте от Турция, какво е било? Турция. Турция е бара? Ами сега, защо ме е вязала? Какво казваш? Хареса някакви български филми, там има хубаво. Я кажи, че да зарадваме стига да се брашлева, ти глупче бе. Така, Мичи, аз знам що там. Каква справа, мама? Като разпитена дълъгана. Знаеш ли, аз ползвам един прекрасен балсам от овча мас. Домашно производство. Много добър за твоята коса. Искаш ли нещо купи, бе? Отси, искаш щито. Отси, баби, цената. На балсам. Не е цена. 20 лева бутилка. Колко? 5 литра. 10 прясни от фема. Сега ти да продължаш. Ще да зарадваме. Замълчи. Ще да зарадваме нашите селски приятели. Ще ми дай на гостка на моя сетка. Не бъдеш подвънка. Да зарадваме нашите селски приятели и дружки. Кога ще продължи турското сериалче? Какво беше там? Мистопати пас. Мистопати. Ти ще ме смели тук. Замълчи и превеждай. Мистопати, да те видите? Ама пехунде, лошимана мазала, мазалина зама ще газу, мазазу, мазавали, завали да. Такова, тя каза, че продължават снимките вече 5
стига ми спрямо, бабо. Добре, бабо. Значи продължава снимки вече 5-та година. Другото не го разбра. Така. Ще има ли нов сезон? Той листопад там. Кой ще инсталира тази път ще умре? Истина ли? Ама ще лазава. Какво има тук? Що да его? Това не искаш да знаеш па. Оле, виждам нещо в твоето бъдеще. Това черното там, което размазахте. Не са биш, който ни е размазано, само е за шмидена и това е вълхичка. Миче, и аз сега се гледам. Гунчо се живая път, като го обеси издържа, моля се, винарчи, кадичка. Домашните нахаде. Внучите направницата, писла направена. Сигурно сте щастлива баба. Щастлива и виж от Анчи майка, те се завързват тук косите на хората. Виж, искай да изкочи. Виждаш? Да се намажеш с конска маса. С какво? Конска маса с смисквашки. Ти я помагат най-добре. Мисля да си видиш косата червена, за да избягаш. Не, обръсната коша много обичат голи глави, вникват в мозъка ти и го изяждат. Но да сменим темата, няма стане скоро. Какво маса гъсти? Конска маса с смисквашки. Дай да се запиша, дай да се запиша. Да, продължаваме. Да, запиши ми го. Продължаваме, попитайте тази нашата градска кисличка. Наши селски зрителчета искат да знаят тая свирхундели, каква се казваш там. Какво ще стане? Дали ще стане по-добра? Да, това ми че, няма ми много време. Ali Ayşe вата, Ali Razza. Так показва? Обичам тези сериали. Ами казвам, че... Репортерчето, дай къпчка на жената, така гледа малко са поизпотила. Ма защото и били моите... Миче, извиняй, но... Няма, не кърпи слъжка, не кърпи. Както и да продължавате? Сега ще ви сме. Не, грешиш. Това ми... Носната кърпа. Първа употреба. Чиста е, бе, нечиста. Стига, бе, правили сме я. С къмас, нали? Не, с котешко лако. То най-добре изкарва децата. Да говори ми. Какво ми казва тая кисличка? Ами, че феркундето, мъжете на феркундето не е звана, не да са водици. Така... Айшето, да, мисля, сега са драпа на развъждаш ги, си пак ти... Да, извърши се. Да, вече се издухах, но да не ти пречи, така. Втори сезон, след това трети, филм е доста успешен. И да приключим. Епизод 385. Да приключим до накрая. Дали Стопан ще бъде успешен сериал, като държа си кръста? Гледате ли? Има два пеки. Да питай жената, бе. Значи, е сериал на теориста. Слушай, бъдежах се да много. Аз предлагам по-хасарно, по-палявате ладно, бе. Още много? Още много, бага. Аз писата. Будна съм научавач. Будна съм? Да видите си функциони. Не, дай. Полети ми няма, че трябва да гледаш под моите полии. Перверзни, такви. Такова, така, чай, каза. Много ми гореш тук, бе. Говори, бе. Абе, говори, бе. Ами смятате, щом тя във филма, той е успешен. И ще види всеки един друг турски сериал. Други въпроси. Не, сега не кърпата за гъс. Оставя, така всеки извиди. Абе, не са възмущани, че види, не ходиш ли до Кереха? Колизето при нас отворено навън дюношно. Тъй как бе? Сега не беше последния въпрос, с удоволствие. Колко си е? Как отново? Замълчи ме.
можеш ли да снимаш пак на непревидима? И ти плащам да ми визириш тука. Зунови е на България. Тиче, кой ти има? Я му убивам! Не! Сега му убивам! Не! Близ. Сега. Говори, какво ми каза? Кой искаш да ти? Ох, ще пиша. Ти, какво? Тя без ти не би Чакава. Сега ще да вършим на нова казваш за... О, да, Чишка Путкова. О, идеален журачка. И... Бабичката летя. Те, да, говорим. Да? Ами казваш, че това е най-рождана. Кой казваш на албум, ще вляза в носа. О, се слява много. Не, мисля, че там нещо плува. И то това стил. О, извинявай, това са глистици. Излизат на света, когато видят камера, да, виждат човека. И така, последния ми въпрос е следния ми, когато махате мръсния върхлив турски задник от нашата хупа, но на рака на държава. Много е стена държави, не? Мадам, отговорите бързо, времето на престиска. Това няма отговоря. Ще превеждаш. Ти си не на... Само да ходя с лъчни. Абе, я марш, къде тикичката. Аз мога да си. Не. Не си плащам да си летиш така. Така, и след малко дойде следващия ни гост, но до тогава има малко реклами.